Здравейте на всички, вече сме 11:01 минути. Събрахме се. Тук са и тримата ни гости, които всеки момент ще започнат с своите презентации, но нека се представя. Аз съм Кирил Безпалов, част от проекта Cup Green Zone. В ролята си на модератор съм в момента. Ще се радвам на вашите въпроси след всяка лекция. Оставили сме по 10 минути след всеки наш лектор, за да може да се случи диалог, така че ако имате въпроси, ги насочвайте към тях. След предните ни два вебинара, посветени на теми, свързани с финансиране, конкретни възможности за финансиране. Днес ще ви представим 3 истории на 3 млади фермера, 2 фермера и 1 хлебар, които имат наистина много вдъхновяващи истории. Ще се радвам да споделите този вебинар. Ние излъчваме и на живо във Facebook. След малко в общия чат ще ви изпратя и линк, който може да споделите с ваши приятели, семейство, познати, за да може тези истории наистина да стигнат до повече хора. И този вебинар, освен за фермери, е и за бъдещи такива, които са си го мислили да поемат по този път, но нещо ги е спирало, и идеята на този вебинар е да ви вдъхнем и глътка кураж. Нека да започнем с Цветомир Нечев. Той има много интересна история. Актьор, който става фермер и има едно развиващо се стопанство в много направления. За това ще дам думата на Цветомир. Здравей! Здравейте! Аз съм Цветомир Нечев, да ви се представя. Бях наистина актьор в далечната 2015 напуснах, защото вече не можех да съчетавам театъра с фермерството. Фермерството от хоби фермер се превърнах вече в доста активен фермер. И беше почти невъзможно да съчетавам нещата. Но да ви да скажа как започна всичко. Щастливия ми живот 2008 година, 2007 като актьор в Плевенския театър, случайно чух за тази програма Млад фермер, която тогава даваха 50 хиляди лева. Тогава заплата ми в театъра беше 300 лева. Тези 50 хиляди лева си беше доста голямо приключение, като чуеш за нещо такова. И реших да пробвам. И то безвъзмездно. Тогава кредитирането беше порядъка с моята заплата, можех да взема около 3-4 хиляди лева кредит. Нали? Почти тези 50 наистина си беше нещо, което да те накара да се включиш. Първия, това, което видях, е, че трябва да направя... Исках да се занимавам с шипки, понеже моето семейство имаше сушилна за шипки, плодове, такива неща. Но предимно шипки изкупуваха и така. Идеята ми беше да не съда шипки, но се оказа, че шипката беше с много малко точки за изпълнението на проекта. Ми трябваха много декари, които аз нямах, нали? Аз не съм бил фермер до тогава. Оказа се, че за да стартирам, трябваше ми земя, която имам наследствено, но тя е по арендни договори. Това въобще не съм го очаквал, които не могат да се развалят. Единственото, което можех да намеря, са 2 декара. За 2 декара може да кандидатствам само с пипер и домат. Реших да пробвам и след това, след 2 години по-късно, да направя моето увеличение с орехи, защото те бях тогава доста приоритетен сектор и бях с хубави точки. Мина всичко това с пипера и с доматите, насъдих ги. Разбира се, нищо не успях да изкарам. Беше си една провалена инвестиция, освен това, че ми одобриха проекта. След това насъдих орехите и между орехите направих шипки.
Това ми беше идеята винаги с шипки. Успях да получа втори транш, след като насадих орехите, което беше доста добре с парите. Нали, с първия транш направих орехите, с втория направих нова сушилна. Много по-модернизирана от старата. И което пък ми трябваха още шипки. Купих още земя, насадих още шипки. Оказа се, че е трудно брането. След това купих първия комбайн за бране на шипки в България. Това беше 2014 и 2015 година някъде. По 4.1. Аз съм, между другото, олицетворението на програмата за развитие на селските райони. Както си трябва, нали, от млад фермер мина през всичките етапи. 4.1, след като успях да купя тези машини, вече не може да съчетам театъра, защото едно разпределение на Лилия Баджиева в Плевенския театър се оказа, че смениха ми датите, точно когато комбайна трябва да работи. Август и септември, а този комбайн все пак с трактор е доста хубав кредит, от близо 200 000 лева. Дори да ми върнат половината, нали са 100. Този комбайн работи 2 месеца, точно тогава трябваше да репетирам. Аз нямаше как да връщам този кредит, ако не го пусна да работим. И това беше първото ми вече разделяне с театъра, след което се отдадох изцяло на земеделието и започнах да увеличавам доста драстично декарите. Насадих още 50 декара шипки. Последствие ходих на услуги, след като изплатих машината по проекта. В цяла България обикалях с нея да берем на услуги, защото друга машина нямаше. Хората не могат да си оберат шипките. В един момент се оказа, че голям вакуум, нямаше хора за бране. И аз бях алтернативата. Впоследствие много хора се отказаха от самите насъждения и ми ги преарендоваха. И аз сега в момента имам близо 1000 декара шипки, което е лошо, че те са пръснати из цяла България. И пътуваме с едни платформи, береме, след това направих още един проект по 4.1, взех още един трактор, още един комбайн. Както каза един познат, се беше върнал от Америка, ми каза, какво правиш така, и аз му казах, хванал съм се земеделие, купих комбайни, трактори и така. Той вика, да не си напуснал театър. Аз му казвам, да. Вика, ти си се хванал с американската схема. Сега вика, няма да ти стигат машините, сега няма да стигне земята, ще потърсиш още земя, после няма да стигнат машините, още машини, после още земя, защото ти винаги мога да намериш и ще видиш какво ще стане. Точно така става. Сега още машини купих, още земя, кредитите само увеличавам, сега много предприятия. Влязох в американската схема. Да реших си спокойствието, всичко отиде. Да си бях стоял в театъра, може би наистина ще е доста по-приятно. Това, което предния път в разговора ни по телефона ти разказах набързо, имам един одобрен проект по мярка 4.2, за който се боря от доста години. Той в началото беше доста по-малък. Постепенно с годините расте, но първото ми кандидатстване беше на стойност 300 000 за база, която т.е. преработка на старата ми база реално. После реших, че няма какво да се преработва там, трябва да се развали и да се прави наново. С термопанел, с ходилни камери, защото аз вече се отдадох, насадих и арония, касис, вишни. Направих една иновация, вишната, вместо да я съда като дърво, облачинската специално реже долу ниско и я пускам като храст, за да я бере с машина за храсти, която им, нали, няма смисъл да купувам нов комбайн за дървета, при положение, че мога да я направя храстовидна. И още не знам дали ще се получи това всъщност. Иновация е, която иновация направих с 60 декара, нали, не с 5-6. Но като гледам как се оформя, със сигурност ще стане. Това е на един язовир, взех от напоителни системи под аренда, защото напояването в последно време наистина оказва много голямо влияние. И този язовир е с 100 декара земя към него. Там насадих вишните, арония и касис. И идеята ми е насадих ги заради това предприятие, което трябва да изработя 4.2. Последствие то стана доста голямо, както, нали, казах, от 300 000. В момента
Проектът е одобрен на стойност 2 милиона, но нямам финансиране. Борим се с финансирането. А предприятието е с хладилни камери, цех за сок от арония вишна и касис, плюс сушилни, които да са на фотоволтаици едната, другата помощна на палети. И този проект би бил много добре, ако се осъществи, но Българска банка за развитие ми загуби цяло лято. Голямо приключение беше с нея. Трябваше да смена строител, защото казаха, че така е много рисковано. Искаха ми банкова гаранция от строител. Или да й предоставя нещо за 700 хиляди. Аз нямам какво да й предоставя 700 хиляди, дори апартамента да си дам. Но намерих строител, който се съгласи да предостави така банкова гаранция. И Българска банка за развитие ми каза, че договора ни между мен и строителя има клаузи, които липсват. Попитах каквото ви трябва, само ми го напишете на мейл, ние го включваме в договора, нали? Нямаме време. Отговор се случва на 2 седмици, след около 2 седмици ми отговарят на мейл. Отговорът след 2 седмици беше, че не е тяхна работа да ми пишат договорите и трябва аз да си ги напиша. Тогава разбрах, че те наистина не искат да работят. После срещнах се с хора с търговска банка, които ми обясниха как те ще дадат. Те нямат интерес да ти дадат, защото те имат много работа по този кредит. Те трябва да ходят 5 пъти до моето село, нали, за да описват машините, след всеки акт. Имат 2-3 месеца работа без тях да ги вълнува това. Те не взимат нищо, както в търговските банки, примерно. Хората имат някакъв таргет за изпълнение. Но там няма и наистина ми загубиха времето. Вместо да отпуснат този проект, сега този 1 милион най-вероятно ще се върне в Европа, защото вече е късно да го разпределят по друга мярка, защото това е от стария програмен период до 2022 година. Тук ще да вземе една фирма, примерно в Белене, щяха да ми направят сушилните, нали, оттам е фирмата, която да ми направи сушилните и хладилниците, строител в Плевен. Това са, нали, 2 милиона влизат в тази индустрия, които само като се платят данъци, аз с моето самоучастие, нали, като включа Българска банка за развитие, тя реално рискува и като фонда й върне 1 милион, тя дава 600 хиляди. Като ние сме разпределили толкова ресурс между фирми в северо-западна България и едно семейно предприятие може да тръгне да работи. Просто една служителка там, на която не се работи, реши да приключи проекта. Както и да е. Но сега още имам някакъв малък шанс, защото се надяваме да увеличат срока до септември месец и в момента пак се боря за кредитиране. Но ако това се случи, ще стане едно много приятно предприятие, защото то ще се захранва от собствена продукция. Продукцията ми се добива, както ви споменах, в цяла България. Имам шипки в Байлово, това е едно село до София, 250 декара, които са ми с договор за сътрудничество, понеже те са общински земи повечето и няма как да ми ги преарендоват. И те си ги арендоват, те си ги чертаят като фермери, реално аз ги гледам. Отглеждам ги бера и плащам съответно наем за продукцията. И това голямо разширяване обаче го направих изведнъж. Стана с близо 500 декара. След като го направих, нали, аз плащам рента без да чертая и да вземам субсидии, което наистина е доста пагубно, защото още първата година нищо нямаше като реколта. Реално аз съм брал тези шипки и знам и съм си направил сметката какво мога да изкарам от тези 500 декара. И изведнъж тези 500 декара са едни 30 са в Ямбол, тогава бяха 500, сега вече са близо 1000. Но тогава първия съкатлък, така да го наречем, на 300 в Ямбол, 100 в Хасково, 100 в Асеновград
Нали, моите не ги броя, защото аз за моите взимам все пак субсидии, дори да няма реколта, не е толкова пагубно. Там се оказа, нямаше реколта. Все едно, като поркова. Не мога да повярвам. Отивам, гледам, няма шипка. Нали, аз съм ходил, видях, нямат цвят, нямат. А в същото време аз съм хвърлил тор, обработил съм това, което те не са правили. И си викам, окей, следващата година ще е супер. Тази година няма ли насъждението, ще се захрани добре и ще има следващата. Следващата година пак нямаше. Това вече беше... Не може да повярвам какво става. Нали, виждам фалит, защото аз си доста големи разходи. Разчитам на тази продукция, но справих се и реших, че това изпитание... Една година ми трябва само да има много и всичко се оправя. Обаче се оказа, че тази година с многото така и не дойде. Въпреки това, аз продължавам да правя някакви разширявания и кредитирането вече стана при мен огромно. Тази година купих по ПВУ-то още един трактор с един дрон, защото както съм пръснат в сега България, пътуваме с платформи, караме пръскачки с трактори, така, което е много нерентабилно. Там трябва да търсиш откъде да ги пълниш и така. Пръскаш сутрин, нали, сутрин и вечер се пръска, в този момент плащаме хотели и сега купих един дрон на DJI Agras за пръскане 30 литров и тази година доста ще облегчим нещата. Поне така се надявам, нали, още не сме го ползвали, но от тази пролет ще почнем да пръскаме с него. Защото така дрончето качваш го в буса с една малка цистерничка в буса. На ден пръскаме 300 декара, което е супер. За 2 дни ще напръскам почти всички насъждения. Но това още повече увеличи кредитирането, което пък вече почти тази година трябва да е голямото бране. Аз миналата година подрязах почти всички шипки, за да направих контурна резидба. Те една година растат, не плододават и следващите влизат в доста по-пълно плододаване. Направо е. И което е тази година. Трябва, нали, следва. Надявам се, нали, всъщност. И ако подрязах ги, защото се мислех, че ще бъда в ремонт, нали, моето стопанство ще се изгражда фабриката. И тази година голямото бране да е в новата фабрика, която още не съществува и може да се окаже да съм пълен с продукция, нали, дано така да стане, и да няма къде да я преработа. Трябва да плащам за услуги, а там не е проблем толкова, че ще платиш примерно за сушене. Въпросът е, че не знаеш рандемана колко точно идва. Ако от килограм и половина или килограми 6-700 ти излиза 1 килограм суха, когато отидеш на услуга, те винаги ти го слагат на 2 към 1. Нали? Това си е като стандарт за шипката, но заради сухите години шипката вече не е 2 към 1, ми е килограми и половина, килограми 6-700. Но там си върви, което е един път плащаш за услуга, един път те удрят в килограмите. Нали? Ако преработиш 100 тона и те ударят с 20 тона, то си не си заслужава, трябва да си го преработваш сам. И така, ако имате въпроси, мога да ви бъда полезен с нещо. Аз имам въпрос. Тъй като ни гледат хора, които са начинаещи или бъдещи фермери и това, което каза, описвайки живота, всичките тези премеждия, административни, банки, кредити и така нататък, могат да наплашат хората. Тази идея идеалистична, като приказка, че се махат от града, отиват на село, почват да работят и нещата започват да се случват. И тук ми идва въпроса. В кой момент при теб ти се сблъска реално с суровата фермерска действителност? От момента, в който каза, оставям актьорската кариера на страна, ставам фермер, кога се сблъска с тази действителност? Кога хората ще се сблъскат с нея? В началото наистина всичко е
то увлича. Нали, учеността увлича много. Наистина не ти харесва само да ти е като хоби. Искаш да разширяваш. Представяш си винаги романтичния момент. Колко ще даде, колко ще такова. Все повече, нали, светлото бъдеще в последствие. Както, нали, аз сега ви казвам. Не насадих арония, вишна, която ще бера, бла, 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 бла. Отчаянието, така да го наречем, дойде сега с блъсъка ми с Българска банка за развитие, с това, че не иска да ме кредитират за това предприятие, при положение, че имам одобрен проект. Схемата ми с еврофондовете вече е много добре обиграна от консултанти. Примерно, консултанта ми с счетоводителката, с банката за по-малък проект, нали, много лесно се случва. В началото, нали, е много сложно, но вече е толкова добре обиграна, че аз почти нямам участие. Само си избирам машините и консултантите се свързват с фирмите, с банкерите, счетоводството и нещата се случват. Аз съм приоритетен сектор, нямам проблем като цяло в тази гледна точка. Отделно направихме с Института в Кюстендил един проект с едно сдружение български овощни сортове 2022. То е да разсадим в различни краища на България ябълки и череши, за да видим как се развиват тези сортове. Понеже аз познавам доста хора в различни краища на страната като фермери, подбрах с хората, които са по-читави, нали, може да се направи този проект. И сега развиваме тази дейност вече една година. И как се казва, нали, и в това се включихме като иновации, но трудността, пак ви казвам, и отчаянието е заради това, че не мога да реализирам този голям проект, за който го виждам. Нали, нещо да направиш, трябва да го видиш. Аз сега живея с него вече толкова години и изведнъж това одобрение. И цялото ми развитие с това наемане на толкова декари, съденето на този язовир, там около язовира, с тези видове за сокове, които трябва да се произвеждат растения, е свързано с този проект и накрая да не мога да го реализирам. Отчаянието наистина. И то от тук нататък, ако не го направя, почвам да връщам назад. Почвам да намалявам декари, почвам да се отказвам и всичко отива, как се казва, по дяволите. Вместо да раста още, да направя това предприятие, да насада още, имам идея тук за едни 600 декара да направя 300 с шипки, 200 с вишни и 100 с арония и касис до Дунава. Имам уговорка хората да ми ги преарендоват. Но ако нямам това предприятие, то няма смисъл. Просто имам машините да мога да ги обработвам и да се прибера от другия край на България, предвид да нямам в Хасково, Ямбол и така нататък, а всичко да дойде тук около Дунава. Друг въпрос имам, който пак се надявам да бъде полезен отговора за бъдещите фермери. С кое препоръчваш да започнат? Ако човек тепърва навлиза в земеделието, имаш доста голямо, ако мога да кажа, портфолио от култури, с които си се занимава. Започваш с зеленчуци, в момента управляваш орехи, шипки, арония, касис, вишни, но с коя култура ще бъде, може би, най-плавният старт за начинаещите фермери? Със сигурност трябва, нали, то е приоритетен сектор, нали, с зеленчуците не съм вече толкова запознат, но съветвам ги да се ориентират към нещо, което е добре субсидирано. Това, което казват, нали, не гледай за субсидии, защото повечето ми декари, както ви казах, са ми с взаимно сътрудничество и не взимам субсидия за тях. Фалита е почти сигурен, ако не взимаш субсидии, ако не разчиташ на тях. Правите сметката за субсидията, ако ви даде продукция, даде, но това да не ви е ориентир. Ако направиш, затова се преориентирам вече към вишни, арония и каси, защото чисто биологично
със сигурност трябва да е биологично стопанството, за да взимате по-добра субсидия. Иначе тя е не само едно обвързано на вишните, примерно или черешите с 100 лева на декар, не може да покриете нищо. Аз имам едни череши, които са 14 декара. Тази година не ги обрах буквално, защото като направих сметка колко трябва да дам на хората да ги берат, и докато ги доставиш до магазините, те почват цената и разликата, почти нищо не ти остана за тебе. Така че единственото, което печеля от черешите е обвързаното подпомагане и това, че са биологични, чисто като субсидии. Не разчитайте на продукция, което колкото и да ви говорят, не разчитайте на субсидии и гледайте продукцията, много е рисковано. Ако най-добре и двете да се случат, но само на продукция, гледайте да е нещо наистина биологично отглеждане да е, за да взимате добри субсидии, които да ви позволяват да си платите рентата и разходите по обработка. Защото продукция вече и да е на поливно, особено трайни насъждения, задължително. То е ясно, че задължително чуците няма как да не е. Но трайните насъждения, правите ли ги на поливно, нещата се случват. Това са много важни неща. Добре, да преминем. Имаме няколко минутки за въпроси. Ако някой от вас има конкретен въпрос към Светомир, дали към Българска банка, по отношение на Българска банка за развитие, дали към... Да се борят Българска банка за развитие и да прехвърлят тези пари към търговските банки, те да ни ги раздават, защото там наистина хората имат таргети, които трябва да изпълняват и са мотивирани да ни ги раздадат. Там те нямат никаква мотивация, хората са на заплати, те са едни връзкари, които като ти е случайен гражданин като мене, само създавам работа. Буквално. Да, благодаря за тази откровена презентация. Мисля, че започваме доста добре с нещата както са в българския земеделски живот, с така една моментна снимка от развитието на земеделския бизнес на Светомир. Ще го помоля да остане още на линия, за да се включи допълнително в дискусията. Мисля, че те прекъснах, искаш да кажеш нещо? Да, етапа ми за развитие на програмата за развитие на селските райони. Тръгнах наистина един успешен млад фермер, така да го наречем. Минах през всички етапи, с 4.1 програмата за купуване на техника, за създаване на насъждения, 4.2 за преработката, която да затвориш цикъла, иновации с института в Кюстендил. Сега създаваме една група организация с шипкопроизводители, биошипка, се казва, за да може да участваме по една друга програма чрез нея. И всичко това развитие на селските райони, така да го наречем. Аз преди програмата за развитие на селските райони, в моето село имаше, във всяка къща имаше тракторче. Едно Владимировче, примерно нещо такова. Сега след развитието на селските райони, то няма. Всичко се концентрира в по 2-3 арендатори, с които ти трябва да се пребориш, за да ти дадат. Аз в средата на Дунавската равнина не мога да намеря 100 декара да си насада насъждения. Трябваше да взема язовир в напоителни системи, защото към него, от напоителни системи, защото към него имат 100 декара шипки. Не шипки земя, която мога да насада. Да, арендаторите ще издадат големите. Голям проблем е с тях. Сега мисля, че вече след 2 лоши години за тях, може би малко по-лесно ще може да се развиете, чисто да си освободите земя, да намерите за вашите стопанства. Селото, те разрушиха къщите, за да направят някакви фотоволтаици по 20 кВт. Това беше безумно да се позволява. Масово се изкупиха къщи, за да се направят фотоволтаици, да се разрушат. Все едно изкуственият интелект вече ни е превзел и си е направил самозарядни станции и нещо такова се случи. Благодаря. От чисто любопитство, на този дрон за какво пръскате? Значи,
с торове пръскам. Отделно шипките, които не са биологични, значи една история. След едно подрязване, след като взех едната година шипки, нали, се оказа, че няма, си викам, ще ги подрежа. Следващата година ще има страшно много. Едни 300 декара. Подрязването, нали, купих специална машина, тя е около 15 000 лева, за да мога да ги подрежам. Подрязвам, следващата година нямаше пододаване, въпреки това ми върват ренти, както ви казах, нали, не взимам субсидии за тях. И трябваше да има голямото пододаване. Отивам, наторих я, напръсках я и имаше... Не я напръсках, за да мога да я обера биологично и да я продам биологична. Цената беше малко по-добра. Имаше в това насъждение близо 40-50 тона шипка. Това ви говоря за юли месец. Отивам после септември. Всичко беше изчезнало. Малинов агрилус я беше нападнал, шипката е изсъхнала, настръка и паднала по земята, както е зелена, така и изсъхнала. Буквално се разплаках, нали, защото това е вече, тогава си викам, тук вече ще обявя ферлит. Буквално се разплаках и беше тежко, но справих се. Това е някакъв паразит? Да, малинов агрилус, който спръска се с инсектицид. Той никога чак толкова големи икономически щети не съм чувал да нанесе. Винаги ще нападне, примерно, най-много до 10%. Там беше унищожил над 90%. Не можех да повярвам просто какво се случи. И затова вече трябва да се пръска. Нещата, топлите зими водят до... Нали, не умират тези животинки и трябва да се пръска срещу тях, иначе просто не става. Благодаря много, Цветомир. Наистина много изчерпателна, интересна история. Ако някой от вас има допълнителни въпроси към Цветомир, може да ги изпрати на нашия мейл. Аз ще го напиша сега в чата. Ние ще се постараем да го предадем, за да може да имаме отговор. Нека да преминем, да кажа само на Цветомир, ако иска да остане до края, за да види другите истории, ако времето му го позволява. Отново много благодаря за неговото изчерпателно включване. Пожелавам успех на всички. Да. И преминаваме към нашия следващ презентатор. Това е Ждан Иванов, който е дългогодишен програмист във Виена и решава да се върне в България, за да се посвети на отглеждане на екзотични люти чушки. Заедно с съпругата си превръща хобито си в успешен семейен бизнес, което е Zizou Peppers. Нека да дадем думата на Ждан Иванов. Благодаря, че се отзова на нашата покана. Здравей, благодаря за поканата. Първо да започна, може би малко да те поправя. Името на фирмата не е Zizou Peppers, ами то е търговската марка. Името на фирмата е Zizou Bio. И може би да разкажа първо малко за мен, докато нали, личната история е подобна на тази на Цветомир, т.е. превърнал хобито си в професия. Структурата на предприятието ни е много по-различно. Ние сме много по-малки, отглеждаме на 7 декара всякакви сортове екзотични люти чушки. И както и финансирането също е съвсем по-различно, защото ние се финансираме изцяло сами. Ще стигнем до там защо е така и какво мислим да направим по въпроса. Аз съм приготвил една малка презентация, може би да я пусна нея, ако разбера как се случват нещата. Да, има едно бутонче Present Now. Да. Долу отляво на ръчичката. Да, намерих го. Случи ли се нещо? Да, сега се зарежда, вече се вижда. Да, добре. Значи, както ти вече каза, аз по професия съм програмист
и съм живял и работил целия си живот по професията във Виена. Последните 5-6 години до 2022 година, горе-долу, след работа решавам да си отглеждам една малка градинка в града там и си засаждам всякакъв вид зеленчук. Всеки ден след работа отивам там, нали, да се зареждам от земята и да разтоварвам от психично натоварващата работа. Докато ми харесва все повече от същинската ми работа пред компютъра. И по едно време решавам, че това е нещото, което искам да правя през цялото време, а не да седя пред компютъра. И мисля как може да се направи бизнес. И след като имам корени в България и времето специално ние, където сме близо до Пазарджик, е много подходящо за отглеждане на такива видове люти чушки, свързах едно и едно и дойдох в България 2023 година, от когато насаждаме лютите чушки. Както вече казах, след като структурата на нашето предприятие е съвсем по-различно от това на Цветомир, ще говоря по-малко за финансирането, но повече за какво означава чиста храна и като цяло какво означава живота на село. Или как човек да съчетае собствения си живот, може би, с живота на село или не. Нужно ли е въобще да се живее на село, докато се отглеждат зеленчуци? Защо по този начин го казвам, ще видим като стигнем до там. Нека първо малко ви разкажа за самата фирма, за нас. Както вече казах, от 2 години отглеждаме различни видове люти чуслета и сме много малък семейен бизнес на 7 декара. Близо до Пазарджик сме, в село Пещигово се казва. И много важно за нас е, че отглеждаме лютите чушки на открито, а не в оранжерии, като повечето ни конкуренти. Също така ни е много важно да ги отглеждаме изцяло екологично чисто. Какво означава това? Означава, че не ги пръскаме с никакви пестициди, не използваме никакви препарати. Единствено през капковото напояване използваме органична пилешка тор. В смисъл, разреждаме във водата и я прекарваме в корена. В момента, значи, ние не само отглеждаме лютите чушлета, също така ги обработваме на всякакви продукти. Имаме сосчета, имаме люти масла, имаме лютосладко, имаме сухи пипери и така нататък. Общо 12 продукта до тук и в момента строим производственото цехче, новото ни, в София. Докато полето си е в село Пещигово, близо до Пазарджик. За търговската марка вече разказах. Мога ли да задам един въпрос? Може, разбира се, да. Става ми интересно. Цеха го строите в София, не близо до производството. Каква е причината за това? Да, точно така. Ние може би грешно се изразих, не го строим сами, го обзавеждаме, то вече си е построено. Обаче мисълта за това е да сме по-близо до същинския пазар за тази обработена продукция. Значи, докато на село има известен пазар, нали, за прясната продукция, обработената е почти изцяло в големите градове. Тоест, ако става въпрос за България, или София, или Пловдив. Мисълта да е София беше много лесна, защото баща ми там от много години има апартамент, и който мога да използвам за тази цел.
може би ще стигнем и до там, или веднага и да го разкажа. Разбира се, че има и трудности това разделяне на производството на обработната продукция и самото производство на чушката, защото пътуването е ужасно. Докато в първата година на нашето приключение, бяхме наели апартамент в Пазарджик да сме точно до полето, да се случват нещата по-лесно. Втората година, още от началото, ни беше мисълта да наемем хора, които да ни помагат на полето, което ще ни облегчи и ще ни отворим малко повече време да се грижим за обработената продукция и за пазарите в София. За съжаление, както е почти навсякъде, да намериш подходящи хора и то дългосрочно е много, много трудно. И така се случи и на нас, че в крайна сметка повечето, ако не почти всичкото време, ние си прекарахме въпреки това на полето. Което означаваше за втората година, където вече не бяхме наели апартамента в Пазарджик, си бяхме изцяло в София, означаваше за нас 4-5 пъти в седмицата да се пътува от София до Пазарджик и обратно. Следващата година вече сме започнали пак да си търсим хора, помощ, работници. Ако не се случи, най-вероятно пак ще се наеме апартамент в Пазарджик и така. Това също ще е интересна точка за въпроса, който ще обсъдим накрая. Нужно ли е да се живее директно на село, за да отглеждаш зеленчуци? Нека първо довършим с презентацията на фирмата. Това ни е първата продукция от по-миналата година. Може би това така изглежда полето ни. Още растенията са в млад стадий. Може би малко думи да разкажа малко как като цяло се случват нещата на самото поле. Както вече казах, не ги пръскаме растенията, затова виждате и между лихиците толкова много трева. Тази трева, след като я обработим и то ръчно, ние като цяло абсолютно всички стъпки на село се извършват на ръка при нас. Като се минат тези лихички с мотиката, съвсем класически, за растенията се остават на място, не се чистят, с целта да се подобри почвата. Иначе виждате, че на самите лихички има мулч, под който се намира капковото напояване. И единствената машина, която използваме за цялата работа, е бензиновата помпа, която дърпа водата от сондата, за да полее цялото поле. За производството сеч в София вече разказах. 11 сорта лютичушки отглеждаме, които съм написал тук кои са те, сред които и най-лютите в света, Каролина Рипър, Скорпион и други. Така ни изглежда един от пресните продукти, а пък така някои от обработените. Както вече казах, ние сме Зизу Био, търговската марка Зизу Пепърс се наложи да направим, след като не може още от началото, разбира се, да се водиш официално биопроизводител. Това е процес, който трае около 3 години, в който си в преходен период. След което получаваш сертификата за биопроизводството си. Но през това време вече си длъжен да изпълняваш всички изисквания, които те правят биопроизводител. И след като
не може да се каже Зизу Био, докато не си сертифициран био и да не залъгваш клиента, се наложи да измислим търговска марка, която я нарекахме Зизу Peppers. Зизу Peppers, тук съм написал пазарите ни, т.е. къде реализираме продукцията. Ходим по фермерски пазари из цяла София, но и в други градове, когато има по-интересни, по-големи пазари. По супермаркети до сега сме зареждали супермаркети само с прясната продукция, докато сега, след като построим цехчето, искаме и с обработната продукция да влезем там. Зареждаме някои други ресторанти с прясната продукция, както и хранителната индустрия, която прави продукти с люти чушки. За нататък планираме най-вече обработената продукция да разпространяваме през онлайн платформи, големите в Европа, бих казал Amazon, eBay, Etsy, и чрез собствения си вебшоп, който в момента строя. Доста време вече се забавих с него, но цялата енергия отива в производството на самите чушлета и на обработената продукция, така че много се надявам до месец, най-много 2, и това да е готово, заедно с довършването на производствения цех. Ще е идеално и това. И обработена продукция искаме и да изнасяме в чужбина. За мен като цяло, мисля, че повечето неща вече разказах. Цял живот съм живял в Виена, съм учил и работил като софтуерен програмист. Да, няма да се повтарям, докато реших да превърна хобито си в професия. И от 2 години живея в България, заедно с жена ми. Може би тази точка ще я пропусна, защото просто няма да ни стигне времето за това. По-интересно ми е да говорим за биопроизводство и за чиста храна. Какви са плюсовете на самото биопроизводство спрямо конвенционалното? Всички знаем, в самото производство на зеленчука е много по-трудоемко, бих казал, ако се отглеждат зеленчуците по екологично чист начин. Най-големите затруднения за нас в тази посока може би бяха справянето с плевелите най-вече, което изисква много време най-вече. И самата енергия, която трябва да се вкарва в биосертифицирането. Но самото био, в крайна сметка, разбира се, е екологично по-устойчиво. Зеленчука става значително по-вкусен и не се тровиш с него. Тоест много по-здравословно е. В България много често се казва, че не е много важно да си сертифицираш продукцията като био. Не само защото така и така има доста малко търсене. Ние сме на последно място в цяла Европа по това. Но хората не ги интересувало. Според мен това до някъде е вярно, като става въпрос за България, но ако вече се мисли да се изнася продукцията, в голям плюс е да се сертифицира производството. Също така може да се осъществи на пазара по-висока цена, ако производството е био. За плюсовете вече говорихме, така и така си там. Може би няма да навлизаме в детайли какво са пестициди и какви са тези неща. По-интересно са някои други числа.
за пестицидите, да ги кажем и набързо, които включват хербициди, инсектициди и фунгициди. Тоест, то е винаги отрова, която се бори срещу него, срещу нещо, което убива нещо. Или са гъби, или са насекоми, или са растения. СЗО направи една преценка миналата година, че всяка година 3 милиона хора се натравят от такива пестициди и 220 хиляди почиват от тях. Пестицидите замърсяват почвената вода, която в последствие замърсява и всичко друго. Тоест, ти да отглеждаш биозеленчук, най-вероятно има някакви остатъци от пестициди, които не можеш да предотвратиш, тъй като се намира така и така в почвената вода. Много хора казват, че за еди кой си зеленчук или за еди кой си зеленчук няма как да се отгледа, защото той или ще го нападнат вредители, или някоя болест ще го хване, и заради това няма как да не се използва пестицид за него, което е според нас пълна глупост. Лично аз съм отглеждал почти всякакъв вид зеленчук, без никога съм го пръскал. Така че е абсолютно възможно. Разбира се, с плюсовете и минусите, за които вече разказах. Добре, че Евросъюза е подхванал тази тема и иска да намали използването на пестициди до 2030 година с 50%. На добър път са, всяка година все по-малко и по-малко се ползват. Пак зависи от държавата. Някои държави няма да се справят с тази цел, други да. Но и земеделските площи, които са с биологична продукция, искат до 2300 да достигнат 25%. В момента са 10,4%, от което България е с 2,2%, пак почти на последно място, само Малта имат още по-малко биологични площи от нас, а пък лидера е Австрия с 25,7%. Така, сега за живота на село, предимствата всички си ги знаем, нали? Чистия въздух, чистата храна, спокойствието, но разбира се, има и във всичко, където има плюсове, има и минуси. Пътищата са по-дълги, инфраструктура няма или не е добре оформена, училища липсват, няма много възможности за развлечение, някои хора се чувстват самотни и как въпреки това може да се справим с това. Лично за мен бих казал, че комбинацията от двата свята е най-запълваща живота. Смисъл на село да отглежда зеленчука, да си през целия ден там или и за по-дълго време е страхотно, докато понякога ме хващат минусите, за което обичам и да съм в големия град. Може би най-подходящо е в такъв случай за хора като мен някой апартаментче в най-близкия град до село. Така пътищата няма да са много дълги и ще може да се възползваш от предимствата на двата свята. Така, до тук съм аз с моята презентация. Тук са някои от наши контакти, докато уебсайта, както казах, в момента го строя и затова още не е достъпен. На другите контакти винаги може да се свържете с нас. Благодаря ви. Много благодаря, Наждан. Много интересна история и мисля, че ще бъде вдъхновяваща за негови колеги в IT сферата, защото все повече и повече чувам от хора, които се занимават
с IT, затруднения за намиране на работа. В момента сектора преживява в България конкретно, не само в България, в цял свят преживява известна криза и хора, които са събрали през годините някакъв капитал, се чуят как ги инвестират. Земеделието е би могло да бъде един добър ход и в лицето на Ждан, надявам се, винаги могат да получат консултация. Къде, на кой фермерски пазар могат да ви открият и на живо да ви зададат всички тези въпроси, за които искат отговори. Да, абсолютно. Значи, специално в София сме всяка събота на Римска стена, докато в момента обаче правим малко пауза заради обзавеждането на нови ни цехи. Но много скоро вече пак сме си там редовно всяка събота. Всяка сряда сме пред Министерството на земеделието. Много често неделя сме на фермерския пазар на Икеа. Петък на фермерския пазар в Galaxy Center и в други градове, като има някой по-голям пазар, докато най-редовния може би е в Стара Загора на Кореняк. През седмица е в събота. Може ли да се каже, че фермерските пазари всъщност до голяма степен реализират продукцията? Могат ли един стартиращ фермер да започне с фермерски пазари и това ли е най-добрият начин за реализация на продукцията? Добър въпрос. Докато в началото, първата година абсолютно беше така. Втората година вече малко взеха да се пообръщат нещата повече към супермаркети и онлайн супермаркети, ресторанти и такива неща, които вече достигат капацитета на това, което по фермерските пазари се случва. За начало със сигурност фермерските пазари бяха много голяма помощ. Чрез тях се и запознаваш с хора, които ти помагат за реализацията на продукция по други канали. И така, променя се. Нататък със сигурност вече фермерските пазари ще отидат по-назад по другите канали. Но за начало със сигурност това е най-важното. Да. Онлайн доставките къде се намират във вашия микс от дистрибуция? Онлайн доставките са може би по-малка част от супермаркети, бих казал. Горе-долу на едно ниво с ресторантите. За съжаление, няма толкова големи платформи в България. България като цяло за люта чушка пазара не е огромен. Затова се и насочваме, нали, към износа на поне на обработната продукция. Но ако разбрах въпроса правилно, не така беше, че за онлайн доставки става въпрос? Да, просто да сложим на масата всичките различни видове доставки, да ги обсъдим и да видим къде се намират онлайн доставките, защото все повече фермери, то даже вече не се брои за иновация. Магазина, но все пак има ваши колеги, които са прекалено заети с работа в градините и нямат време да обслужват онлайн магазина. Други изключително добре разработват своя онлайн магазин. Мога да дам пример с BG Twins, градините във Варненско, които изцяло със собствени усилия, със собствения онлайн магазин си успяват да реализират продукцията си. И интересно да един такъв ваш продукт, който все пак позволява до някаква степен доставки не в специализирани условия, понеже имате бурканчета, които позволяват да се доставят и по-бавно дори. Просто интересно да научим какъв процент, ако мога така да кажа, заема онлайн магазин.
ти като цяло вече го каза, докато до сега разчитахме на това, нали, други да правят доставки за нас, в смисъл ние да им доставяме известни количества и те след това да ги разпространяват. Сега ще и за нас е интересно да видим как със собствения вебшоп ще се развият нещата, колко процента ще хванем на собствени доставки, както и в по-големите онлайн платформи и за навън. Също ще ни е много интересно в Amazon, в eBay, в Etsy, в тези платформи, как ще се развият нещата, какъв ще е интереса от чужбина, нали? Но за сега, може би, защото и поради липсвата на собствения вебшоп е по-малък процента за тези неща. А в чужбина къде реализират продукцията? В кои държави? Ами в момента няма да разгледаме още въобще. Сега планираме съвета, като довършим, нали, цехчето и като вече ни е възможно да правим по-големи бройки. Със сигурност ще започнем в старата ми родина, бих казал, защото там имам, разбира се, и вече достатъчно връзки и хора, бих казал, че даже вече чакат с нетърпение да стигнем до тази фаза, в която може и нататък да изнасяме. И ще видим как се развият тези нещата. Добре. Дали има някакви въпроси от нашата аудитория? Докато някой от вас сети за въпрос, да попитам, споменахте ресторанти. Лесно ли се работи с ресторанти? Добри ли са условията за вас? Предпочитате ли да работите в така B2C сегмента, повече отколкото в B2B? И какво бихте препоръчали на начинаещите фермери? Дали след като вече започнат да реализират продукцията си, дали да се насочат първо към ресторанти, към B2C сегмента или да търсят пряк контакт с крайни потребители? Не. Абсолютно бих казал, че и бих и препоръчал да се насочат директно към B2B сегмента, защото там реализацията е значително по-голяма. Лесно се работи с ресторанти, както ти казваш, но търсенето специално ние в София разпространяваме по ресторантите, търсенето е значително по-малко, отколкото в B2B сегмента. B2C обаче фермерските пазари за нас остават със сигурност един важен сегмент, който няма да го пренаблегваме така бързо. Ресторантите са повече допълващи, бих казал. Не е най-голямата част от реализацията. Най-голямата част от реализацията са супермаркетите, може би. Окей. Благодаря отново на Ждан. Ако няма въпроси, ще преминем към следващия ни презентатор. Но пак да кажа, ако сетите за въпрос към Ждан, искате да опитате неговата продукция, пишете ни. capgreenzone@gmail. Сега ще го напиша нашия мейл. Пишете ни, ние ще... грешка. Ние ще ви свържем с нашите лектори. Ето това е нашия мейл. По-горе ни е грешен. Това не е нашия домен. capgreenzone@gmail.com. Нашия следващ гост-лектор е Иван Граховски, с когото се познаваме също от фермерските пазари на Хранкоп. Много, много интересна, може би най-голямата мрежа, не, може би със сигурност най-голямата мрежа фермерски пазари в България. Иван не е фермер, и е много интересна.
Той икономист с опит като търговец на оръжие, учител също така, но по време на пандемията, която всъщност е повратна точка за много от нас, той открива признанието си като пекар. Атмосферната въздух, която предлага класен хляб с фокус върху здравословното хранене и качествените продукти. Пане, здравей! Привет! Откъде се включваш? Аз съм пред пекарната и сега сме в почивка, точно след първия етап на замесване. Ние работиме с дълга ферментация и затова вместо да ставаме много рано сутрин да почваме хляба тепърва, ние сме го направили от предния ден и оставяме достатъчно време той да се изкисне, после да втаса, след това да се разбие глутена напълно и така да имаме един супер лесен за усвояване от организма хляб. Технологията е измислена от мен. Известно време съм работил като хлебар на други места, година и нещо. Не бях въобще доволен от това, което се получаваше, защото аз самия съм голям фен на хляба и съответно реших, че трябва нещо да се направи по въпроса. Естествено, това нямаше да се случи на другите места, на които съм работил. Пробвах се, трудно е да убедиш шефа си, че изведнъж ще трябва да направи инвестиция в форми, технология, нали, различна печка и така нататък. Също така, ако има утвърдено качество на хляб, много трудно ще убедиш шефа си да го смени. А те клиентите очакват еди какво си. И така, след година и 4 месеца прекаране в 2 пекарни, реших, че е време да си хвана нещата в мои ръце. Сега причината аз да съм толкова рязък е, че просто съм човек с много сериозно чувство за дефект и съответно усещам дефектите много бързо разбирам какво трябва да се направи, имам поправки. Генерално повечето хора са настроени, ако може нещо да не се бута, за да просто да се върти колелцето и никой да не се замисля. Просто нещо, в което аз не бих могъл да вирея. Точно поради тая причина, след като се отказах от работата за пари през 2015, нали, работа с мотивация пари, говориме, работа на компютър, работа да пиша мейли, факсове, всякакви други такива неживи неща. Просто реших, че трябва да се насоча в нещо живо, където има движение, има комуникация с живи хора, има някакъв смисъл, полезност и така рязко обърнах палачинката. Станах учител, но един ден просто смених храната на учениците си с да няма захар. И като видях за един ден промените в характера им, които се случиха, и съвсем вече ясно разбрах, че си губя времето с образованието, защото това бяха тотално отделни личности, само за един ден без захар. И година по-късно, даже по-малко от година по-късно, се насочих вече към хляба. Всичко беше изключително така съдбоносно. Просто един ден така търсех знак след напускането на едно училище. Бях ядосан на една приятелка и просто така ми дойде да меся хляб, както не бях месил от 3-4 месеца. Обаче вкарах толкова много брашно, толкова много квас, вода, така нататък, че то стана огромно тестото и за нула време се успокоих докато го меся. И това, дето го мислех
от 2015, и тук говорим за 2018, всъщност го видях как работи, а именно да не си напрегнат, да правиш нещо живо, да правиш нещо, което има смисъл. И ми мина през главата за части от секундата, чакай, това е точно такова нещо. И същата вечер на една репетиция по пеене се отбихме в почивката през една сладкарница и чакайки там да ми стане един чай готов, видях, че имат квасен хляб, такъв запокитен въгъла, може никой да не го види. И тръгнах да задавам въпроси на продавачката. Тя ми вика, не, аз тук, аз съм сладкарка, не мога много да ви ориентирам. Викам, не, аз горе-долу се ориентирам, нали, правя си квасен хляб в къщи от 5 години. Така ли? А какъв хляб? Еди къв си. И от дума на дума и тя вика, интересувате ли се да станете хлебар при нас? И това е същия ден, в който аз съм си казал, може би, нали, това с хляба всъщност точно отговаря на моите критерии от 2015, които си зададох. И се съгласих. То беше смешна заплатата. Бяха нощни смените. Аз много отдавна съм се зарекал, че няма да работя през нощта. Какво ли не? Смисъл бяха низ от неща, които не бях съгласен, но знака си е знак и съответно реших да го последвам. Сега, когато се следват знаци, нещата са много странни. Не винаги има някакъв... не винаги можеш да направиш връзката. Точно как ще стане, аз откъде ще взема парите, какво да правя. Така. И съответно много неизвестни има, които ако човек тръгне да ги търси къде са и да се опитва да стъпи на нещо сигурно, просто не става, защото така работи духа. Не е случайно, че пекарната се казва Въздух. Това е защото аз още 2015 разбрах, че съм дошъл с духовна мисия тук на Земята и трябва да почна да работя по нея, а не да се занимавам с неща, които нямат смисъл. И когато почнах да бягам на дълги разстояния, това ми даде една сила и увереност да продължавам напред с равномерно темпо и да не се отказвам. И всъщност това нещо стана и част от вече поддържащата система за мен, за да се справя с това много сериозно предизвикателство. Сега аз получих предложение от няколко човека да ме финансират и така нататък. Най-накрая приех едното и съответно започнах. И това се случва 2019 юли. Отворих чак 2020 юли. Защо? Подведох се. Значи, наех едно помещение, което отговаря на всички изисквания, само че нямаше нужния статут. И трябваше да се сменя статута. Аз си мислих, че е нещо лесно, след като има нужното. Обаче то после се оказаха 100 неща. Почнахме едни архитекти, те пък нямаха опит. Нали, само така. Само дадоха интифат, че могат, нали, да го направят това нещо. Те нямаха опит. Те първа излезна, че в помещението отдушника не е законен. Съответно, имаше проблеми с общината, какво ли не. Дойдоха местни избори, седи в общината 6 месеца проекта без да мръдне. Те имат право до 30 дена да го задържат. И съответно това нещо, през това време аз съм започнал ремонт, един майстор
влиза, както много майстори в България, почва работа, след малко му излизат други обекти, нали, завлича с пари, не свършва работата и извървиха се няколко майстора. В общи линии доста трудно начало. После по другите институции се бавихме. Имаше огромен проблем с тока, защото тук имаше трифазен ток. Имаше и мощности, само че трябваше от ЧЕЗ да присъединят мощности, които да са достатъчни за нашето начинание, поне 50 кВт, той имаше 13 и съответно това стана изключително бавно. Значи 3-4 месеца сме чакали да реагират от ЧЕЗ. Нали. След това имаше и проблеми, още един месец проблеми, нали, с самия електромер. И така, докато ни пуснат електричеството, общо 5 месеца и половина и близо 5000 лева разходи за вдигането на мощността и там разни други таксички и процедурки. Съответно, в крайна сметка свърших парите за инвестицията, взехме пари на заем и аз нямах доход, съответно ги взе майка ми. Дълга и сложна. Вече към момента, в който тръгнах да откривам пекарната, парите бяха отново свършили и нямах пари за брашно. Съответно, събрах от приятели, викам, давам ви хляб напред, нали, дайте някой лев да започна. И така се случи, някои човека ми дадоха там 1000 и нещо лева, купих брашно, започнах. И така се случиха нещата, че екипа ми също така се беше разбягал за една година, в която очакваме, че нещо ще се случи, обаче не се случва. Съответно, това също беше страхотен удар, защото аз съм избрал хора, които харесвам, така нататък, нали, с които си представям, че много добре ще работим и така нататък. Обаче, накрая в общи линии го разработвахме двамата с майка ми и помагаха разни приятели от време на време с каквото могат. И така, всъщност 2020 беше много тежка и странна година. До края на годината затвориха още веднъж там всичко. Имал съм дни, в които оборота беше 4 лева. Плачеше ми се, честно казано, първата година исках да се откажа 12 пъти от това начинание. Защото просто това е едно постоянно блъскане. Хляба отнема много дълги часове, всичко иска много добра подготовка, предварително планиране и така нататък. В допълнение, нали, аз работех с най-добрите брашна, които бях намерил, пресно смлени от стари култури, нали, най-висок профил на брашна, на смилане, и въобще каквото се сетите. До средата на годината основният ми доставчик, Свилен Класанов, който е съосновател на Слънце и Луна, той се отказа. Просто човека се отиде на село, хареса му там, отиде на друго село, имам предвид. Беше му трудно да обслужва цялото нещо, бавеше се, работеше за много дребни количества и в крайна сметка той се отказа. И с това това най-високо изпълнение на брашна малко по малко се осуети и трябваше да
си намеря доставчик, който е, на който може да се разчита, който има количества и така нататък. И това ми се е случвало няколко пъти, като намеря готина суровина, просто тя много бързо да свършва и да трябва да потърся още нещо или нещо различно, да сменя рецепти и така нататък. Моята цел през цялото време е да дам най-доброто, на което съм способен. Тая стратегия по принцип, може би първите 3 години определено ми носеше само загуби, защото по принцип вкусовете и сетивата на хората са настроени за познати неща. И когато дадеш нещо много по-добро, те нямат сетивата да регистрират по какъв начин е много по-добро, а в същия момент то е различно и освен това е по-скъпо. И така аз се мъчих няколко години с много ниски цени за нещо много хубаво, което се предлага. Вкарах абсолютно моя технология за правене на хляба, която беше непозната като изпълнение. Значи става дума за замесване с много висока хидратация, с алкална вода, втасване, първо изкисване на студено, втасване на студено, печене на следващия ден на изключително ниска температура с много пара, за да може хляба да е като градски хляб, да е с тънка кора, да е сочен отвътре. Отнеми някакво време да настроя това да е просто сочен, а да не е мокър. И това бяха все неща, които трябваше да направя за собствена сметка и всеки път, когато е променяно качеството я на суровината, я на нещо друго, е трябвало да настройвам пак за своя сметка и с моята репутация да отговарям за това защо, какво се случва с хляба, защо е променен и така нататък. Но това да създадеш нова технология, нов вкус, ново качество, нова представа, нова идея за това какво е качество, иска доста да обясняваш, иска да имаш много добра репрезентация, което когато аз съм там лично или когато някой човек, който знае, близо е до мен, познава това, което прави, така нататък, нещата са окей. Но ако засиля тая продукция в магазин, вече нещата са много по-различни. Обикновено в магазините никой не го интересува, седи си на щанда, никой не го предлага активно. Това е продукт с много малък срок на годност. Това съответно много променя начина, по който трябва да се организира бизнеса. Това не е нещо, което можеш да го натрупаш в склада и после да го разкараш в големи количества и известно време да не правиш нищо по въпроса. Това е нещо, което се снабдява всеки ден. В случая на квасения хляб количествата са малки, съответно за тия малки количества харчиш гориво, харчиш човеко време. Често в магазините са поставени едни хора, които не се интересуват от това, което се случва. По същество, за да се продава един такъв продукт, трябва да черпиш, да предлагаш активно, да насочваш вниманието. Но това не е политиката и не е начина, по който се случват нещата. Съответно, магазините не са много добър вариант за квасен хляб.
Другото, което си мислих в началото, имах предварителни договорки с няколко ресторанта и после като стана COVID кризата, много бързо трябваше да си сменя стратегията. След това пък ресторантите бяха толкова опустели и им отне толкова време да се възстановят, че въобще не искаха да чуят за нещо скъпо, което да купуват, нали, като квасен хляб. Истината е, че повечето ресторанти в София, дори на най-високо ниво, имат много гаден хляб. Хляб, който подува, задръства червата, хляб, който е с мая, хляб, който е по някакъв начин компрометиран с консерванти от магазина, размразен там от някакви там в общи линии от супермаркета хляб. Не един и два ресторанта са по този начин. Всъщност ресторантите, които предлагат квасен хляб на масата, в София са под 10. Нали, в момента това говориме, малко след COVID бяха по-малко. И това да предложа достатъчно хляб, че да има смисъл, се оказа много трудна мисия. Затова, колкото и да е яко да работиш с ресторанти, не е лесно, количествата са малки, обикновено няма кой да обясни на посетителите, че всъщност хляба трябва да е леко кисел, хляба трябва да е по някакъв начин нали, квасен хляб, защото масовия вкус е свикнал с хляба с мая, който е сладък, който е с добавена захар, който е малко като донапрен и не могат много да си обяснят защо трябва да е различен. И съответно, както с всички останали човешки сетива, когато поднесеш нещо непознато, това нещо се среща с защита и съответно отдръпване от страна на клиента. И там, нали, естествено, трябва да има един сервитьор, който да обясни, да разкаже, да промени малко, нали, да подготви хората, да промени настроението ни към това, което се случва. Само, че това също го няма. Генерално няма култура за това, няма много ресторанти, които държат на доброто обучение, държат на дадено качество. Много често съм започвал работа с разни такива реномирани места и в рамките на месец и нещо кажат ми не, клиентите не го харесват, оплакват се и край приключваме. В този смисъл нашата посока, нашия път мина през много такива несполучливи моменти. През цялото това време просто заради добрата храна, която предлагаме, правиме и ядем също, заради това, че аз полагам изключително голяма грижа за културата на общуване в екипа, за това какви хора влизат, подбирам ги наистина да са много отдадени хора, атлетични също така, защото може много да се повреди човек, ако работи няколко дни този тежък труд и не е в добра форма. Хора, които имат емоционална интелигентност, за да може, нали, когато се зароди някакъв конфликт, той да бъде отработен за 2 дена максимум. Също така много добро хранене. Нали, предлагахме в началото и на клиентите органична салата, доста, нали, която би им облегчила всички симптоми, болки,
нали, биха били по-спокойни, биха спали по-добре, биха изчиствали отровите от тялото по-добре. Не хвана дикиш, съответно си я правиме всеки ден само за екипа, но държа на това и съответно екипа е в много добро здраве и съответно работят смислена работа, за която виждат благодарните хора. Всички сме усилени от този процес. Точно поради тая причина успях да издържа, да докарам до тук нещата, защото с мотивацията не винаги е било много лесно. Само за първата година опитах да се откажа 12 пъти. И така, нали, но то не може да се откажеш за един час, нали, ти тръгваш да се отказваш и до 2-3 дена нещо се случва и така, нали, продължавам. И така докарахме до 4 години и половина работа. Нещото, което тотално промени бизнеса, бяха фермерските пазари. Значи фермерските пазари са място, където много производители се събират с качествена продукция. Нали, сега зависи от фермерския пазар, зависи от локацията, зависи колко е разработено и така нататък, но това е един шанс да вземеш и с едно движение да напазаруваш за цялата седмица всичко необходимо за семейството ти, което нали, и от към гориво, и от към време, нали, и от към човешки контакт се оправдава и съответно не се чудиш повече къде ще идиш, кога ще ходиш. Нали, можеш изключително и зеленчуците при правилно съхранение да ги напазаруваш за веднъж така едно ходене в седмицата. И това много хора го използват като начин и точно поради тая причина има достатъчно фермерски пазари, които наистина се случват нещата. Другия бонус на фермерския пазар е, че ние си представляваме това, което правим. Ние го представляваме веднъж като да обясниме кое, защо е, колко от него, какви са съставките, защо са такива. Нали, това е едно на ръка. Второто е, че всички членове на пекарната са в добра форма. Нали, друго е някой хлебар да ти каже, моя хляб е много полезен и да го видиш, че е целият подут. Нали, при нас няма подути хора. Всички изглеждат добре. Иване, говорим много за храна, отиваме към обедна почивка, което може да се разбира като мъчение за нашите хора. Те сигурно са гладни. И затова да преминем към въпросите и отговорите. Виждам, Ждан се включи, може би той има въпрос. Да. Ждан, дали има въпрос? Нямам просто ми стана приятно да слушам Ванката. Окей, да, вие се познавате по линия на лютите чушки, но това е тема за съвсем отделен вебинар. Ванката ми е добър клиент. Имаме въпрос, между другото, в нашия Facebook стриминг от Цветелина Алексова. Да. Кой пазар е най-удобният за производители като вас? Това също са въпроси към двама ви. По принцип, най-удобният пазар е най-печелившия. Ако на един пазар отидем и не можем да изкараме 300 лева от собствената си продукция, нали, при положение, че вече всичко в София е толкова скъпо, ни да дадеш надник на човека, ни да виси там няколко часа, ни да произведеш една продукция, която нали, после ако не се продаде, трябва нещо да направиш до 3 дена, за да я продадеш, или нещо да раздадеш, или каквото и да преработиш. Нали, това с преработката при нас не става. И какво излиза? Реално добрия и удобен пазар е този, на който се продава много. С много пазара на Римска стена, всяка събота на Хранкоп е по-добър. В смисъл, следващия най-добър пазар
в най-силните си моменти, които са 2 месеца в годината, е повече от 2 пъти по-слаб от пазар Римска стена за нас. Просто на Римска стена идват много хора, има страшно много добри производители, страхотно разнообразие, наистина можеш всичко да си напазаруваш. И точно поради тази причина аз би го нарекал най-удобния пазар, защото наистина и за клиенти, и за производители е оптималният микс. А също така там има много хора, които са наясно с качеството, което предлагаме и не водиме глупави разговори, както е на много други места. И така, там се чувстваме оценени. На другите места се доказваме малко или повече и трябва да протягаме постоянно ръка и да обясняваме на хората, това е такова, това е така, това е защото, еди какво си. Да, доста по-сложно. Докато на Римска стена наистина се чувстваме оценени и има страхотно разнообразие, включително и за мене. Оттам основно пазаруваме за екипа продукти, за да ядем през седмицата. Добре, имам още един въпрос, пак от Светлина Алексова, пак може би към двамата, с това, което с това да завършим нашия вебинар. Какво ви вдъхновява да продължавате? Имате различна история на вашите бизнеси, през различни моменти и трудности им преминавате. С по няколко думи, първо Иван и след това Ждан. Мене лично през цялото време ме мотивират благодарните клиенти, екипа. Нали, екипа дойде после. Сега предимно ме мотивира екипа да продължавам, защото по принцип мога да правя много неща, които са доста по-добре платени. Мога да правя много неща в много по-добра обстановка, отколкото в София. Мога да правя много по-леки неща също така, защото това продължава да си един 12, 14, 16 часов ангажимент. Повечето дни са ми заети с работа. Личен живот няма почти никакъв, няма място за него. В този смисъл, наистина, това, което най-много ме мотивира е това, че застанаха много свестни хора около мен и го правиме това нещо заедно. И така, това е причината основната да продължавам. Иване, много ми харесва, докато говориш, правиш скрито продуктово позициониране и снимаш въздуха над себе си. Аз го приемам това нещо за продуктово позициониране. Скрит замисъл. Много благодаря за позитивния разговор. Къде може пак за да финиширам с теб и да преминем към Ждан, къде могат да те намерят хората? Могат да ме намерят на подобни места като Иванката, на фермерските пазари през цялото време, през лятото по супермаркетите, с обработената продукция да скоро също там, по онлайн супермаркети, eBag.bg, eBag, Фантастико като супермаркети, фермерски пазари директна продажба и дано скоро и на сайта ни в уебшопа ни. Само Иван да каже къде могат да го намерят, след което и Ждан да каже какво го мотивира. Могат да ни открият в Пекарна въздух на Красно село. И колкото и да се струва странно на някои хора и да им се струва далече, има супер добър транспорт до Красно село, зеленото метро, трамваите там, 5, 4, 15, тролеи, автобуси, на фермерски пазари, вторник на бизнес парка, сряда на Министерство на земеделието, събота и неделя на Икеа и събота на Римска стена. Също така може и в няколко магазина. Отскоро ние започнахме и почти сме приключили с онлайн магазина си. След като приключим с онлайн магазина, клиентите ще могат да си запазват с поне 2 дена предварение от нашите продукти и да се договаряме как да им бъдат доставени.
Съответно, това нещо е за сега нашата мрежа. Винаги могат да ни открият във Facebook, на Viber, да пишат за поръчки. Отнема адски дълго време да се приготви каквото и да е. Най-добрият начин е човек да се увери предварително, че ще го има, да се свържи с нас. И така, това е от мен. Благодаря ви. Благодаря. Да завършим с мотивацията на Ждан. Мотивираме от една страна абсолютно страстта към лютото. Много трудно може да си намериш някъде добра люта чушка, която едновременно не само е вкусна, ами и чиста. И въобще в България е доста сложно с лютото като цяло. И от друга страна, самия физически труд. Аз съм свикнал цял живот да седя на един стол и да гледам монитори. И много по-зареждащо е да вършиш нещо с тялото и да се изтощаваш. Чувстваш се много по-добре. Много благодаря на Ждан, на Иван и Цветомир. Беше много приятно да чуем тяхната история. Надявам се да са ви вдъхновили. Следете нашите канали. Съвсем скоро ще обявим следващия ни вебинар. Много благодаря на всички. Ще получите мейли, разбира се, за всички нови наши инициативи, всичко свързано с проекта Cup Green Zone Rural Up. Благодаря на всички.